Czerwenia to goal. Dejan Popalski! Ivan Simić. Kg plemenčanin zapisao 3 pobede u profesionalni MMA, republikanski šampion po kickboks i nositelj na bronzov medal od svetovnog prvenstva po K1 Dejan Popalski. Malo trpenje dok tu
устранят проверената на ринга. My niggas ice grill, but it ain't the same. They don't see the faces, they just see the chains. Like, ooh, when you get them, they don't know you with me. They probably think the bouncers at the front don't frisk me. This regular shit, the A-day mentality, they charged up. Don't make me put on the batteries. Shawty, when you party with me, we going way past quarter to three. I said, hands up, I'm good in the VIP. I got my hammer right here with me. I said, hands up. You know when you party with crooks, you gotta learn to respect the jokes. I said, hands up. Anything ain't cool as the fan, that shit ain't sweet as it looks. I said, hands up. You know I'm putting some on me. В синият ъгъл, отбор Сърбия е 23 годишния състезател по валето до 84 килограмовия Иван Симич. Рефер на двобоя Емо Тонев. Иван Симич е състезател, който замени в последния момент титулярния противник на Диан Топалски. Започва много агресивно. Според мен прекалено агресивно, особено ако е разучавал играта на джудо, който е състезател, който играе много добре дистанционно. Добре пипа дистанцията. Той всъщност сега и добре го е хванал. Диан Топалски е на път да свали своя съперник на земята. Не знам дали всъщност това цели той. Аз предполагах, че този матч ще се развива в стойка, тъй като това е и водата, в която най-обича да плува Деян Топалски. Дидо е многократен републикански шампион в различните ударни дисциплини, в кикбокс, в муайтай, на кайно. Правилници там се чувства добре, но Иван Симич явно е решил да атакува точно в тази негова силна страна, след което тръгна на захват, но както виждаме, в момента се справя по-добре. Да, чудесно. Не случайно той тренира последно време и много често с бойците от самбото, техен треньор Камен Георгиев, който казва, че отделя много време Деян Топалски, особено в последните няколко месеца тренира и сутрин и вечер, когато е възможно и за двамата, тъй като и двамата иначе работят. Маунт за Дидо Топалски. Това, което ще направи сега, да се изправи, да използва ръста си и дистанцията и да започне с градния маунт. Точно това и очаквах да видя. Струва ми се, че този матч няма да продължи много, тъй като ударите, които удари, рефера ще прекрати. Според мен среща. Точни удари в момента. Един много силен тесен прав успя да нанесе точно в брадата на Иван Симич. Иван Симич, поред мен, в момента не знае къде се намира. Тръгна за душение. Дюдо, сега вече захвата е добър. Бърза победа за Топалски. Много правилно проведи играта си. Изправи се, започна градния паунт. Принуди опонента си да се завърти и да даде гърба, след което тръгна за душение. Обичайна комбинация в ММА, перфектно изпълнено от Дюдо. Макар че този матч продължи едва ли не секунди, личи си напредъка на Деян Топалски по отношение на бразилското жилжицу, т.е. когато двамата победител за задължаване е бойцът от червеният ъгъл Деян Топалски. Ще поканя на ринга да се качи господин Теодор Карастоянов от Българската федерация по ММА да връчи награда на победителя.